Здравейте хора, аз съм Василис. Добре дошли на стрима. И вече сме. Защо има стрим? Ви се питате. Защото сме на 13 абонати. 13 абонати, това истина е. Наистина това е 13 абонати. Много ви благодаря, да сте живи и здрави и весели се така. И хора, избрах ето тази игричка. Избрах. Доста е хубава игричката, като Fortnite. Да. Не в месенджера. Влизаме в чантата и ще аз изтеглим. Така. Ето е хора. И изтеглени. Много ви благодаря, много да сте живи, здрави се така, да сте весели, да си обичате майка ви, баща ви, всички. И сега ние ще влезнем в той. Това е стрим, да знаете, но трябва да направят така, да не ми виждате лицето, така и ето така и стримаме, опа. Така. И влизаме тук и хора. Доста много ви благодаря за 13 абоната. Много ви благодаря. Знаете ли колко ви благодаря? Много. И сега ще играем новата игричка, но трябва да чакаме. Стрима ще бъде до 12, да знаете. Здравейте. Така. Добре. Версачи е на стрима. Окей. Здравей, Версачи. И Гошо, и Митко. Здравейте, бе, приятели. Вие няма ли да стримувате? Не. Окей, добре. Сега, като чакаме, искам да ви покажа едно нещо. Но не той. Ето така, чакай. Аре, брат. Той искам. Добре де. Той. 1, 2, 3. Чакай, пак 1, 2, 3. Добре. И сега ще влизаме в браузър, да чакаме да се изтегли и ще го покажа. Чакайте хора, маничко. Добре. И ще ви покажа едно нещо. Ето сега ще ви покажа. Чакайте хора, за маничка, че боли ма крака. Дето се отрастах и да. Ето сега е готово. Сега ще ви покажа едно нещо. Първо искам да ви покажа той. Ето това е ютубър, хора. То си е ютубър. Да знаете, че той е ютубър. И има почти 30к. И хора, искам да ви покажа нещо. Къде отиде? Ето го. Влизаме, нали? Аре ще влизаме в Спраут. Виждаме Спраут. Вижте 920. Кой е сега, бе? Прачет, аз не мога да играя. Много се измявам, но не мога да играя. И Митко е... Той... Я да видим Митко. Искам да видя Митко. Той кой играе? Добре, окей. Ето пак сега ще...
само да се спра и за малко да ми не направят покани там. Влизаме в справка. Виждаме, че ето то се на 1214 купи. Да видим надолу. Ето тук. Виждаме, че 955 купи е, нали? И има всички герои на 955 купи. То е, ето, чакайте сега, къде отиде? То е, хора, ето, чакайте. Той някъде тук. И това не е с хак, хора. Не знам. И той има всички герои. 35. Окей, what the fuck? Добре. И последното нещо, дето искам да ви покажа. Последното искам да ви покажа. Направих брок до 20. И хора, знаете ли нещо? Че тук има... чакайте. Ето сега ще взема и вижте какво има. 525, 575, 625 и да. И добре, играта е готова. Добре. И искам да ви покажа последното нещо. Не! Това ще го оставя за клипче. Сега да видим и новата игричка. Къде е? Къде отиде новата игричка? Ето я. Ето, след малко ще се изтегли. Защо отново се изтегля? What? Моля, защо? Тази игричка няма да стане, хора. Отказване. Хора, много се извинявам. Знаете ли какво ще играем? Чакай сега. Чакайте за маничко. Къде е фу, бе? Тук ли е някъде Fortnite ще играем? Ще се изтегля Fortnite. Ето Fortnite, хора, ще играем. Не мога да се изтегля. Не мога да се изтегля, нали, но той. Хубавата версия мога е тази. Ще си намерим друга игричка ще се намерим. Коя игричка да си намерим? И извинявайте, че се получи така. Ето тази. Тази е най-любимата ми. Да. Ще изтеглям и тази, да. То става много бързо. Ако някой от вас не знае, че сме на стрим, ето сега знае. Ние сме на стрим, да знаете. Да. Така. Ето, готово е. Сега не мисля, че трябва да бъде тук, не. Да, тук е. Сега само ще правя така. И да знаете, червен, нали, няма да има повече. Ето сега ще покажа. Понеделник има Minecraft, вторник има Brawl Stars, сряда има Car Parking, четвъртък има TikTok, четвъртък,
И има Евроконсуматор. Събота има матч. И неделя има ето тази игричка. Това какво? Защо е при мене? Окей. Добре. И вече сме... Това мога да ли той? Не мога. Окей. То другото без да искам го изтрих. Добре, така. И нека да влизаме в игричката. Добре, така. Едно, две, три, така. Влизаме в игричката, хора. Да. Аз съм като малко дете. Окей, да. Така. Тази кола... Аз нямам пари, бе. Окей. Той ще вземем. Защо сме с камион? Просто окей, добре. Натам сме. Малко спирачка. Ето натам, така ще го направим да ни нещо. Така. Пишете ли в чата дали се чувам добре, ако не, чакайте. 1, 2, 3. Ето така. Чувам се. Добре, окей. На тука. Добре, на тука ето така. Добре, игричката на мен доста ми харесва. Да. Ето така. Хопа. Добре, значи сме на тука. Чакайте. Добре, трябва да обърнем. Защо ми дава на там? Окей. Какво? Добре. Искам количката. Количката е най-хубава. Добре, тук е мегач, тук така, да, окей, добре. И хора, без да искам, много се е извинявам. Така. Колко се така, значи сме на... Не! Добре, what the fuck? Добре, започваме. Да караме хубаво. Така. Ама ти не можеш да играеш. Ти не можеш да караш. Добре, ето, започвам да карам вече. Добре, на тук ми дава, окей. Така взех. На тук сме сега. Обръщаме, хора. И сме на тук. Трябва газ маничка и така, супер. Така, и защо е от дясно? Защо е от дясно? Искам да е отляво и тук. Така, мари, давай. На тук. Казвам стрелката. Сега сме на тук. Това БМВ ли е? Май е БМВ. Не знам. Така, на тук сме. Сега сме на... Стой! Стига, бе! Пати тъпата! What the fuck? Пък накрая ще изтрия и игричката, хора. Наистина. Пък накрая ще изтрия и игричката. Окей. Не искаме тази игра, искаме друга. Не. Добре, хора, не иска ти, окей. Изтри. Хора, изтриваме игричката. 15 минути тук съм, не знам коя е игричката да си изтегля.
Имах планове. Ето за тази игричка, то пък ко стана и аз не знам. Да играем той? Не. Това е за децата, бе. Добре, what the fuck? А пък накрая ще изпра стрима и просто... Абе, напишете някаква игра в чат помощ. Някаква игричка. Чат, може ли малко помощ? Коя игра? Чат, може ли малко помощ? Окей. Добре. Пиша. Абе, не знам коя е игричка. Вот, не, бе. Хора, колички. Колички ще си изтеглим. Ама тези са други. Да. Ай. Ще си изтеглим колички. Това те... Искате ли да бъдат такси? Ще бъдем такси, хора. Ами хора, много се извинявам. Просто имах планове. Отказване. Ето. Хора, намерих най-добрата игричка на света. Сега ще я караме. Да. Просто много се вземам тук половин час да видите само да си изтегля игричка. Имах хора план за ето тази игричка, но не знам какво стана. Отначало се изтегля и много е. Това е като Fortnite и не знам какво стана. Просто не знам. Така. Какво стана с другата игричка? Какво стана? What? Готово ли е? Да. Как мразя. Хора, другия път няма да се повтори. Да знаете, че другия път няма да се повтори. Добре, започваме да играем тази игричка. Вие казвате, че е добра. Окей. Ще слушам вас. 1, 2, 3. Така, май тук първото и започваме, хора. И започваме. Така. Може ли камерата ми да... Отвътре не знам. Пак отвънка как е? Тук куката. Добре, ще караме отвътре. На тук. Не, отвънка е по-яко. Даде на тук, но на тука съм, бе. What? Чакайте, задна и предна.
Ето! Стана работата. Ой. Още. Тук, хора, това ще го направя. Ето тук да бъде. Къде в скални влогови? Добре, и успяхме. Окей. Аре, ма тука не знам какво ще правим, но ще видим. Добре. И това е готово. Окей, добре. И сега чакаме си той. Какво стана? Хора, има тъпи реклами, дето... Окей, просто окей. Добре, ще чакаме тъпти реклами. Добре, аре, брат. И наживо съм. Моля ви се. Стига. Наживо съм. Добре, той даваме на тука. Той не е добре, окей. Пак ли сме същото? Окей, добре. От този път ще минавам от тук, защото не искам от там. Просто не искам. И... Аре! What? Аре! Хора, май аз потънах. Аре, дай на втора, бе. Окей. Добре. Влизаме пак. Ресторантите ни са отворени и доставяме. Както до сега, вече и без физически контакт. Добре, де. Абе, натам какво имаме? Назад. Добре. Не искам да видя нищо. Хора, тук, да, добре. Окей. Така. Тук сме. И така. И минаваме го с пълна газ. Газ. Колкото се добре. И опа. Правим го така. Може да сме на тук. Така. Да, на тук сме. И какво? Да. Окей. Така. И при реклами и... Дишай. Добре. И сега чакаме. Добре, това не е също. Окей. Ле. Този път какво направих? Мисля, че трябва да сложа така куката, ето на тук и сега на задничка, напредна, пак на задничка, аз не мога да видя нищо. Чакайте. Ето така.
Така. Добре, нищо не разбирам, хора, просто не знам. Добре, така. Моля? О! И рибата. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уху! Окей, добре. Кой да правим така? На задничка и на там сме. И какво стана? Така. И молите се на друга мисия. Така. И супер! Добре, хора, сега много ви благодаря за 13 абонат. Много. Ари напредна. Газ. Това трябва да е така, окей. Майко, сега се състои. Не знам как да карам. Просто... Оле, по-полека. Така. Майко. Добре, има път. Газ. Тук трябва да направя така. Кука! Кукичка! Издръпвай, мам! Давай! Добре, бе, браво, бе. Сега той има така, окей. Малко по малко разбирам и всичко. Това е хубаво. Аре малко по-бързо, защото да. Леле! Какво направих аз, бе? Издълпа ми кукичката. Не. Така. И искам по-бързо, защото искам да минавам по-бързо. Да, той. Така. Искам да видя отвътре как. Тук сме, хора. Пристигаме. Опа. Добре, ето той трябва да го направим. И хора, разбира се, ще имам и пак реклама. Просто окей. Едно приложение с много. Игнор. Добре, когато съм игнор, съжалявам. Просто карам и не мога сега да карам и да чета, защото ще се блъсна. И видяхте другата мисия как щях да се блъсна. Ама се блъснах и какво стана? Кажете ми. И се отдалих. Съжалявам, ако не искаш да видиш, ако не искаш да видиш мене, защо си тук? Има и други стримави. What the fuck? Ето сега гледам чата и ето сега за малко щях да се ударя. Как си? Долу, горе съм добър. Тук сега
Кукичката, брат. Ето на там. Така, газ. Готово. Окей, добре. Тук пак ще ми трябва... няма да ми трябва, окей. Ето! Абе! Така. На тук. Опа. Не! Натам съм. Обърках пътя. Искате да ви покажа как се казва на Гошо канала? Добре, чакай, ще ти покажа как се казва. Само да направя то и ще ти покажа. Майко! Ко направих аз, бе? И извинявайте, дето, да, виках, много се извинявам. Окей. Ето сега ще ви покажа на Гошка на канала. Що ми искате, ето сега ще ви покажа. Само да го намеря, защото имам доста... сега хора не мога да го намеря, защото съм... Пич, много се извинявам, но не мога сега да го намеря, защото съм на стрим и много се извинявам, да. Защото съм на стрим и да, хора. И много се извинявам, Пич. Така. А тук първа, така. Аре! Давай! Ние сме сега. Още малко остана до стрима, хора. Още малко да остана. Майко! Тук, ако ни потъна, ето това ще бъде късмет. Кормила ми е в кал. Окей, тук наляво, дясно, ляво, дясно. Ще мога ли? Я да видим. Майко! Окей. Ляво, дясно. Ще можем ли камък? Тук е. Кука! Спаси ме! Давай. Още малко и... Майко! Не. Стойте! Искам натам! Давай. Добре, бе! Браво на мен! Браво! Супер! Измъкнахме своя хора. Това е. Окей. И с кук. Аре, бе! Добре. Пишете в чата дали се чувам добре. Опа! Тук малко да поднамалим. О, не! Майко! Чакай! Искам кука! Тук... Как ще успея, бе? Майко! Откъде, ма? Край. Там. Край, хора. Окей, добре. Окей. Минах го. Не знам как, но окей.
И разбира се имаме той реклами. Окей, просто окей. Така. И сега. Аре бе, братко мой, аре бе, не искам да играя на тази тъпа игричка. Чакам да се махне 10, 9, 8. Добре, сега мога да чета коментарите. Къде е Версачи? Версачи е в къщи. Митко, къде е и той? Я пък Гошо и той. Добре, хора, спрете да ми пишете това. Те са в къщи. Окей. Разбрахте ли? Пишете друго по така. Здравей. След малко няма да бъда на стрима ти. После ще дойда, защото трябва да ям. Добре. Пич, защо писа здравей и аз не знам. Окей, тук с колата минавам, окей. Така, радио. Ако знам от къде се пуска, мога да пускам. Чат, искате ли да пусна музика? Ако ви искате. Да. И тук минавам ги. Като спрял водата и кало. Просто окей. Искаме да пуснем. Да. Добре. Ето се сега. Чакайте за маничко. Коя песен? Ари, трика на Ивчо ще пуснем. Трика. Къде отиде сега? Къде отиде, бе? What? Ето я. All my friends leave you hanging like you did to me before. Say bye bye to the one I used to know. Let it go. Леле. Пишете в чата дали се чувам от музиката. Майко. Добре, пуснах радио спокойно. Ето, пуснах музика. Не чуваш ли? Баси. Абе, тук майко колко кал. Окей, добре, окей. Трика. Ивчо! Ивчо, не знам защо не играе GT5 ролплей. Аз не го виждам в Shadowhex клиповете. Добре, лаката. Да спрай да отложим. What? Чакай. Моля? Май тук ще трябва кука или? Не. Окей, добре, окей. Трика. Добре, аре да спрем с музиката. Чакай. Не. Майко! Добре. Да спрем с
Ама аз мога да карам и така, хора, знаете ли? Чакай. Така. Голям екран. Окей. И си спрях музиката, защото полет на ушите. Стигнахме, хора, стигнахме. Не. Опа. Защо има там къща, бе? На коло, как майко. Као, супер. Ама тя колата, колко коня, бе, брат? Баси джипката. Добре, назад не ще трябва. Хора, тук ще играе куката. Куката и хоп, добре. Защо ми дава така ясно? Газ, джипка ти, ще може. Търпаме. Майко! Падна дървото, хора! Майко! Окей. Тук пак ще играе куката, хора. Защото не... ето, бе, готово, бе. Окей. Куката, давай. И той... Куката не може да ми помогне, бе. Давай. И падна дървото върху колата ми. Супер! Аре малко по-бързо. Ето готово, дадох. Махайте се. Къде има, бе? Аре, бе, какво стана ясно, бе? Тук, ако не се ударя, просто не знам. Хайде в кълта пак. В кълта. Ама застанох. Окей. На помощ. Ле. Спри куката. Колата... май ще трябва колата директно да... Да, знам. Да. Нали? Окей. Да, колата ще трябва... И така, на тук сме. Не. Тук ще играе куката. Ама не искам да видя. Кой ще го слагаме тук. Ле. Да. Край. Окей, аре другата. Добре, окей. Добре. Окей. Хора, остава още малко да стане 12 часа. Искам да играя на друга игричка. На коя? Искате ли... ще ви покажа той. Дето, да, ще ви покажа сега. И да, само трябва да взема самолет така. И хора, ето сега ще ви покажа едно нещо, дето ни играх заради вас. Ето сега започвам.
Едно, две, три. Аз съм ето тук. Влизам в храста. Гледайте, ето този пич. Той с брока, дето убива Ел Примо. Аз съм ето тук се скривам и гледайте брока. И Пенито, разбира се. Аз съм тук.